парламентарно питане беше на Филип Попов. Ние чухме отговор от Лиляна Павлова и лично моето, а и на хората, с които така водим ежедневна кореспонденция, не удовлетворява намерението. Считаме, че това не е единствено възможното намерение да отлагаме, да търсим възможности, ама магистрала, ама ускорена, ама 160 км, ама и така нататък, ама нема инвестиция, ама европейски фондове ще търсиме и времето да продължава все още, не знаем до кога дълго. Заявявам тия намерения, мисля, че и присъстващите тук ще кажат тая договорка. От името на инициативния комитет каним желаящите в събота в 10 часа пред хотел-ресторанта Бившия, който го знаем, да участва в някакви символични действия в тая посока. Управляващата партия ГЕРБ не виждам представител. Само преди 2-3 седмици имаше избори в едно село Светлогорици. Депутата оттам и на първия, на втория тур целият ден беше там. А тук, когато има главен проблем, много по-важен, мисля, че от изборите в едно село с 150 човека, не виждам присъствие на управляваща политическа сила, което говори за отношението към гражданите на община Димово. Успях да поразбера, че има някакви 10 милиона скътани в Министерството на регионалното развитие, но най-вероятно се готвят да ги пуснат за рехабилитация на съществуващия. Около 8 милиона цифра. Така. Аз точно това също разбрах от отговорите на министърката на регионалното развитие, че по-скоро се насочват към големия проект. Но финансирането на този проект е с хоризонт и стартирането му не е от сега, то е след 2020 година. А до тогава? До тогава. Друг е проблема. Аз не мога да си обясна другото нещо. Беше стартирал малкия обход, стигна се до обществена поръчка. И такъв и отговора на служебната министърка, ако не се лъжи. Проблема беше в 2 милиона, не в обжалване, той имало.